Зимата преваля, а аз се занимавам с някакви несъществени дейности. USB зареждане, сетъп на камера, карам си колелото. Въпреки забавянето, частите отдавна са тук. Време е да се залавяме за работа. Като повечето мотори и този се разглобява от към седалката. При мен тя е на две части. Първата излиза ето така. Измъквам дисагите. Те се попрокъсали. Ще трябва да ход на кожар. И развивам втората седалка. Марш тук. За декоративните елементи на резервоара ми трябва ключ десятка или в случая нещо по-удобно. И отново 6 грам. Измъкваме го от щипките и откопчаваме купунзите на измервателните уреди. За резервоара ни трябва ключ 12. Той се крепи на 3 основни точки. Едната е тук. Вау, вижте каква голяма шайба. Другата е тук. Едва ли ще ви изненадам, ако ви кажа, че третата е от другата страна. Готово! Резервоара е свободен. Или почти. Трябва да откача горивопровода. А това е най-шибаната част. Въпреки че резервоара ми е празен, може да протече гориво. Нямам кранче за спиране. Тясно е и тъмно. А има цели 3 горивопровода за развиване. 2 от тях съм ги сложил с нови скобички. А третия е само отдушник, този мъничкия. Той е на щипка. Тук има една много хубава диаграма как се свързват двата резервоара. Резервоара е напълно освободен и излиза от тук. Опа! Има още малко горивце в него. Трябва да внимавам. Препоръчително е, когато мотора не се кара дълго, да бъде зареден догоре. Също така се препоръчва в горивото да се добави стабилизатор. 25 мл за 5 литра. Разклащам лекичко и цялата тази смес се излива в долния резервоар. Запуших горивопровода с тази коркова тапа. Време е да продължаваме с разглобяването. Махане на бобините. Трябва да освободя и кабелите. Иначе няма как да я извадя. Наближаваме заветната цел. Капаците на двата цилиндъра. Как се вадеше тая кутия? Май трябваше да се развият още болчета на търсене място. Въздухопроводите, които влизат в карбуратора. Над едни скоби, които лемане. После как ще ги завивам. И би трябвало сега да се измъкне без проблеми. Та-дам! Ето я и филтърната кутия. Бърз оглед. Предстои ми още много. След като поразчистихме малко, мога да ви покажа защо е целият този ремонт. Масълце от гарнитурите. Задният цилиндър е горе-долу добре, но вижте предния. След много мъки измъкнах капака на първия цилиндър. Ето, тук може да видите много ясно откъде е текло маслото. А защо е минало покрай гарнитурата? Може да е от старата гарнитура, но тя ми се струва доста добре почистена. Всичко е гладко. По-вероятната причина е от боята. Ето тук навдига, тук също и създава достатъчно голямо пространство, откъдето да мине маслото. Капака е изчистен от старата гарнитура, така и от маслото, но се вижда проблем. Боята е пожълтяла. Майстора ме предупреди, че може да стане така и ми каза: не го боядисвай, остави го на алуминий. Не го послушах и ето, беля. Сега какво да правя? Ако тръгна да го чистя, трябва да изчистя останалите елементи, ще се вкарам в голям филм. Затова го монтирам. Хубавото е, че външната страна не е жълто, така че визията ще се запази. Айде, взимам една от тия двете гарнитури. За да я фиксирам, ще я намажа с тънък слой силикон за гарнитура. Нямам за цел силикона да играе някаква, кой знае каква уплътнителна роля. По-скоро прилепваща и придържаща. Затова гледам да го намажа на тъничко. Също ще направя и тук.
но предимно по външните контури. И пак казвам, не искам да разчитам само единствено на силикона. Гарнитурата би трябвало да е качествена. Да ходим да го монтираме. Боята от долния елемент е изчистена, всичко е гладко, няма да надига повече капака и се надявам да не тече. Тук може да видите нещо много странно. Има 3 пружинки, които повдигат капака. Защо ли? Нямам представа. Но те представляват голямо затруднение при монтажа. Супер! Сега да сложим и болчетата. Леко прихващаме, не затягаме, да изсъхне силикона. А до тогава започваме разглобяване на капака на задния цилиндър. При него тече е по-малко, но го има. И съм купил 2 гарнитури. Какво да ги правя? Да видим сега. Тук ситуацията е по подобен начин, въпреки че не тече. Вижда се как тази гарнитура е по-голяма. Оригиналната е изрязана и тази част е навдигната от боята, която може би ще се окаже истинския виновник. Същата процедура и с тази гарнитура. Така, имаме съвсем тънък филм, колкото да прилепне. От тази страна само по външните контури. И мисля, че сме готови за монтаж. Пружинките са поставени на място си. Слагаме и този капак внимателно. Да хванем няколко болченца, без да затягаме. Сега трябва да изчакаме силикона да изсъхне. Затягаме и сглобяваме. Силикона изсъхна, време да затегнем болтовете на капака и да досипя малко антифриз. Гаси звуците. Май сме готови. Преди да го сглобя и запаля за тест, ще сменя и горивопровода между бензиновата помпа и карбуратора. Вижте колко е нацепен. А за самия карбуратор имам чисто нов горивен маркуч. Да действаме. Новите горивни маркучи са сложени. Този централният е по-дебел. Надявам се да не се нацепи. Знам, че е качествен. Сега да ги монтираме. По-дебел маркуч, по-трудно минава. Точно надписа Made in Italy остана да се вижда на този американски мотор. Горивопровода е прекаран, но за да запалим ни трябва още нещо. Ток. Да видим кой кабел къде беше. Front right, rear right. Окей, ти си нашия кабел. Връщането им по местата не е лесно, особено и тия дебелите ули. Много трудно минават. Бобините са на мястото си, кабелите са прекарани. Само трябва да ги плъгна. Почистваме и запалваме. Почистваме хубаво с обезмаслител, където е текло при разглобяването. Следва измиване. Тестово палене. И загряване до работна температура. Лекичко. Хладничко му е. Вижте водата как се изпарява. Малко да върна смокача. Мотора вече достигна работна температура. Изсъхна. И е време да го прибирам. Хайде на стойката. Аз да проследя дали няма да капне нещо, слагам отдолу чиста хартия и го оставям да пренощува. Разбира се, най-добрият тест е на улицата, но преди това ме чака още един ремонт. Виждате ли каква гадост тече от съединителя? Поправката му в следващата серия. Довиждане и до нови срещи!